Добър вечер! През нощта в по-голямата част от страната снеговалежите ще продължат и снежната покривка ще се увеличава. Ще остане ветровито. Минималните температури ще бъдат между минус 6 и минус 1 по Южното Черноморие до 4 градуса. Утре около обяд валежите ще спрат и облачността ще намалее, но по-късно през деня отново ще се вплътни. При вечер в западните райони ще завали сняг. Максималните температури ще бъдат между минус 1 и 8 градуса. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. Над планините ще е облачно и мъгливо. През деня валежите временно ще спрат, но вечерта в масивите от Западна България отново ще завали сняг. Ще духа умерен, а по билата силен до бурен вятър. На Пиренеите ще настъпи затопляне. В Италия, Южна Франция и на Балканите температурите ще се повишат. На британските острови ще нахлува студен въздух и там температурите ще се понижават. Над Западна и Централна Европа ще е облачно, ветровито, с валежи от дъжд, а в северните райони на Великобритания, Полша, Словакия, както и в района на Алпите сняг, на места в Италия ще превалява дъжд. У нас в сряда температурите бързо ще се повишат. При вечер на много места в страната ще превали дъжд, който ще премине в сняг и бързо ще спре. Ще нахлува студен въздух. Четвъртък ще е студено и ветровито. След обед валежите навсякъде ще спрат. Петък ще е предимно слънчево, дневните температури ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!